Да си учител е по-скоро мисия, отколкото професия. И то не е лесна мисия това. Добрият учител е този, който вярва в децата си. Позволява на учениците да бъдат себе си. Този, който се грижи за учениците и да е смел, да поставя на себе си и на децата високи цели. Избери възглавница Мемосан 3 нива и подкрепи заедно в час. С покупката си даряваш 1 лев за каузата. Нека децата ни имат повече увереност, вярват в себе си и обичат знанието. Заедно можем! Мемосан 3 нива е анатомична възглавница от Екосел и Мемори Пяна. Това, което я прави универсална и удобна за всеки, е специалният дизайн на пълнежа от отделни слоеве. Един по-твърд слой от Екосел и 2 слоя Мемори Пяна. Само определяш височината и твърдостта на възглавницата, като разместваш нивата й. Възглавница Мемосан 3 нива се грижи за здравословния и пълноценен сън нощ след нощ. Защото е анатомична и оказва стабилна ергономична опора. Защото е проветрива и дава суха и свежа среда по време на сън. И защото е хипоалергична, не задържа прах и не позволява развитието на бактерии. Всеки се нуждае от спокоен, удобен и здравословен сън. Подари спокоен сън на цялото семейство. Вземи възглавница Мемосан 3 нива само за 39,90 с 50% отстъпка. Дормео Мемосан 3 нива – перфектната възглавница за цялото семейство. Промени височината според твоя вкус – ниска, средна или пък висока. Коригирай твърдостта – мека, умерена или по-стабилна. И не забравяй, тя е удобна за всички навици на сън, независимо дали спиш по гръб, настрани или по корам. Открий възглавница Дормео Мемосан 3 нива. Вземи я сега само за 39,90 с 50% отстъпка. Потърси я на dormeo.bg, в магазини Topshop, Dormeo Home и Kaufland. Поръчай Мемосан 3 нива още сега на 02 80 843 56.